Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем състезание, което е Transform и след това ще бягаме от бомбите. Преди да започвам обаче, ако искате още на такива мини игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Преди обаче да започнем, искам да благодаря на днешните спонсори World of Tanks, този път. Не кораби, танкове. Ако сте се изнервили на определена игра и искате да си излеете нервите и да шибате някой, то това е перфектната игра за вас. Има едно обаче голямо но. Има шанс да се бесите още толкова. Благодарение на реализма на играта, това, че се целите в някой, не значи, че ви гарантира, че ще го уцелите. Тази работа обаче с моя помощ ще получите по-добри танкове, с които ще може да ги шибате яко. А именно, ако използвате линкът, който съм ви оставил долу в описанието. Само единствено през него ще може да получите британски премиум танк, 250 000 кредита, 7 дни. Премиум на акаунта, което е супер важно, 3 премиум, страшни танка, които може да използвате за 10 битки. И пак напомням, тези бонуси може да получите само единствено през линкът ми, който е долу в описанието или на пиннатия коментар. Така че ако искате да огорчите живота на другите, може да използвате линка от описанието, да свалите играта и да ги изпромозите. А сега вече може да започваме. Офроуд! Това ще боли! Това ще е много боли! Това са магистрала на края. И контакт! Контакта ще ви е най-малкия проблем. Значи на офроуд терена преди магистралата е най-важно да стигнеш първи там. И да сме с хубави коли. Няма да има бърнаут. Това ще ми скеми с това бърнаут. Някой гръмна. Това пич, дето ме блъскаше. Васечи, колко пари беше дал за оня бункер? Колко беше предложил по-скоро за него? 500. Хиляди? Да. Мота беше дал 2 милиона. Знам. То те пари ги има от лилавите. Знам, и това го знам. Лад имам буста се. А има? Иване, това е лъжа, нямаш буста се. Много пари къде са? Имах буст. Приструва ти се. Не. Имах. Бате, до първия трансформ ще се измъчим. Аз умрях, защото прекалих с задната. Митробомбата е първи. Защото карат назад. Да. И на него ще му даде 811 каваце! Лепи! Маджима. Това е такова, бе. А, сетих се кое. Малите е много бърза. Васе, те ли даде фистър? Не. Най-после ми даде нещо хубаво. А, моторче! О, идеално! Аз мисля, че на мене ми е по-идеално. Човек, сега ма блъсках ти, бе! С автобус! Ма някакъв просто ма блъскай. Газ, да. Минавам покрай всички. Направя преднина, че... Знам какъв ми е късмета. Този втория... Зад мен е с хубава кола. 20. Газ. Ей, сега има трансформ. Много зависи какво ще ми даде, нещо средно. Формула, бате! Формула! Офроуд! Формула на офроуд не е много добре. Тук не е офроуд. Красота. Тунела. Има буста с формулата, което е хубаво. Красота! А, защото аз съм зад тебе. Това ми даде? Ито ли GTO ми даде и фръкна. Хелмес. Е, толкова хубав късмет не съм имал от не знам кога. Пупу да ми е. Да чукна на дърво. Седми. Мен ми даде Ито. Идвам се. Айде, следващ трансформ. Не! Аз мора да се не се осирай сега. Рапсуди. Аз отре. Става. Можеше много по-зле да бъде. Фръкнах.
Тук терена е гаден, тая кола много зле завива. Много зле завива. О, не. Тя принцип няма слик за оффроуд. Няма нищо тая тара, тая калата е. Разбира се, че се хлъзга като масло. Много е трудна. Минахме мегата. Дай. Никам, други. Ево. Втория е зад мен обаче все още. Човек на мен ми дава коли, които за първи път ги виждам. Иси ми даде. Не знам, че са фигурата. Трансформ! Моля ти се. Има танк. Добре! Айо? Добре! Не! Не тука! Супер! Нямам идея каква е тая кола. За първи път я карам, ама е спортна. То реално мегата е единственият такъв сервер. Следваш? А, да. Торос на бързата, добре! Давай. Мисля, че имам още един последен трансформ, от който ми зависи абсолютно всичко. Колегата, викай сега колело, колега! А, да. Ще ти дам едно колело. Но на мен дай вортекс. А файер трък! Ало! Еми, пожарна, бе. Мале, с близо 200 км движим. Аманда, ще мога ги бутам. Напръскай ги с вода малко. Така, минаваме към оффроуд частта. Тук имаме последен трансформ, ако не се лъжа. То чакай, ще ме бутне то. Ей! Цербер! Цербер ми даде! Дади ми такси. А, на монстър. Еба си! Бате, сега тоя Цербер, ако ми прецака състезанието, ще откача. Бе, аз съм с такси. Газ! Газ! Чай да пустим поне пустим радара да направим някой ли. Къде е финиша? 66 от 75! Трансформ! Трансформ бързо! Тоя Цербер ще ми прецака всичко! 63 мили едва ме двам! Моля ти се! А, комет! Добре, спокоен съм. А те напрегнах се. Комет, това е доста добре. Добре, оффроуд частта. Финиш е пред мен! О, бати! Финиш е пред мен! Айде! Ус! Джиджи! Мачкай! Ох, на моята любима карта. Имаш един с бомба, нали? Дама съм. Да, точно с бомба. Предния път загубих заради десинка, ако пак ми се случи, ще изкърта нещо. Ето го, Спонч Боб е с бомба! Ау, не! На мен не я предадоха, не, но супер. А, този ме пипне и не ми даре бомбата, добре, така може! Абе, Васил, не... що блъсна, бе? Къде съм те блъснал? Едната бомба, а жива е, жива е. Мислиха, че умря. Долу на картата ги гледам къде са. Е, вече умря! Ух! Не! Само не нарочно, ей! Човек, това Венома, как му хвърли... Къде, как ме блъска, бе? Това бомбо с Веном. Лети, лети! Беги! Бе, това с девесата, как ще ми даде бомбата? Абе, те защо... Лее! Аз не мога да разбера едно, защо ме блъскат нарочно? Еми, добре дошъл в клуба. А, тоя пича телепортна не, през мен. Его! И тоя Венома, той също... Мраколеса? Тия пичове мисля, че няма толкова тренинг, колкото мен на бомбите. Така, бум. Е, не, то се самоуби, за да те убие. Това беше грозно наистина. Видях го. Айде още един хвърли бобеца. Бомбата е зад мен. Бах ти хората, човек, не мога да си играят нормално. Бих някой, не знам как. Ти си електричка ли се, бе? Е, че разбира се. А, не! Защото не карма! Това ми хареса. Това го печеля Ванка за тебе. Така.
А когато се преместиш в Трово, в Трово ще има ли стримове в събота и неделя някой път? Защо не? Или те сте видя определени почивки. Така, една... Оооо! Айде, замина. Тези ракта. А, пах ти! Те то са самоуби. Най-доброто решение! Да, ама ти... Между другото, ако съм убил, удари бомбата. И сега. Бум. Йес! GG. Обещах ти. Ли е, бе? Обещах ти и го направих. Добре. То си, той от агони. С какво е? 900. А, той затова набира толкова бързо мизерника. GG. Бай бай. Ига. Мачкай! Вау! Две невероятни победи, надявам се да са ви харесали. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате и разбира се да напишете долу в коментарите, ако искате да направя нещо определено на GTA. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!